Ето как се горят кабелите в град Варна. Ето. Добре, тази функция влипо съм, лична карта искам да им представиш. Вие сте? Искам да разбера... Тук се отсреща и във че прескачаш. Да, прескачвам, да. Сега вие лати навънка, защото те иначе няма... Ето как се горят кабели в пунктовете за скраб във Варна. Ето и кабелите. Ето. Ето е машината. Той нещо го дишаме.